сяда, за себе против купон погледни, вземи букет от обична награда. Аз спомням, с тебе се запознах на 20 годишната на Пиринфолк, тогава се видяхме и тогава видях, че ти започваш вече да излизаш от рамките на майка и тогава започна, беше тип нещо като прощапулник да се върнеш отново на сцената. И бях свидетел как ти се появи на сцената с невероятната песен «Моето бело море». Много е хубава, невероятно на господин Лобушки. И тогава вече обсъждаше в разговори, че ще имаш първата изложба и ще се случат много интересни неща. А да, аз вече имам 6 изложби. Чест изложби от тогава се появиха. Да. А ти рисуваше до този момент? Ами аз като малка много обичах да рисувам, но никога не съм работила с професионални бои. И като се застоях вкъщи, вече това майчинство ми се отрази и реших да си купя бои. А в университета задължително сме учили рисуване и между другото при много добри преподаватели съм попадала винаги през тези 4 години. Това са мои колеги от Благоевград, именити художници. Професор Драчев сега наскоро пак ще прави изложба, пак ще ми открива изложбата. Много-много известни художници и някак си се престраших да почна да рисувам с маслени бои и вече имам 6 самостоятелни изложби. 6 самостоятелни изложби. Да. Какво се случва с картините? Купуват ли ги? Подаряваш ли ги? Предпочитам да подарявам картини. Имала съм и нали, покупки, но имам 2 къщи крайградски, които са заляти с мои картини. Да. От коридорите се тръгва по всички стаи. Обичам да рисувам много и стъкло. Имам много красиви сервизи изрисувани, вази, бутилки. Много интересно книжката, която пускаш, горноджумайските рецепти. Те са нещо, което си събрала. Всичките ли си ги изготвила на семейството си? Това са завещаните ми от моята баба от Благоевград рецепти. Когато се омъжих, тя ми прехвърли от нейния тефтер в моя всички нейни сполучливи манджи, така им казваме. Тя е от бежанците от Кукуш, от Егейска Македония.
Има цял квартал в Благоевград, който е с бежанци от Кукуш. Те си имат специални традиции, ястия, които приготвят за празниците. И тя, моята баба в мое лице намери човек, който ще продължи традицията. И всъщност тази книга я посветих на нея, за да се помни от бъдните поколения. А всички ли рецепти си ги готвила на децата ти? Ами мога да кажа, че почти всички, да. Коя им е любима? Ами имаме много любими. Много обичат боб, който е печен в глинен гювеч, който и той ми е подарък от баба, такъв разлят гювеч. Първо боба се приготвя, само зърната с много задушен кромит се слагат и с червен пипер и се пече 4 часа в фурна с много джоджан и е много хубаво мезе за вино и за ракийка. Като дана на гости ще ми го сготвиш. Точно, задължително. Да. И попарника на моята баба. Попарника е невероятен, да. Така ли? Как се готви той? Еми, разточват се дебели кори, много масло ходи там и хубаво сирене. Не за диети. Да, и баба винаги почти всичките ястия с такова масло, което се минава през огън, после се прецежда и тя му казваше топено масло. Тя си събираше в буркани това масло и после цял месец си готви с претопеното масло. Значи, не пресно, а претопено. Много интересно. То придобива един такъв по-кремав цвят. Много интересно, защото това е извън всички рецепти, но хората едно време са живяли по този начин и са изглеждали добре. Били са слаби и здрави най-вече. Верно, да. Така, това е много важно. Така. Много интересна историята за твоята прабаба и за нейния чиз, който ти намираш. Да. Това е една много романтична история, която просто смятам, че трябва да разкажем, защото ще бъде загуба, ако ние чуем. Баба ми много често обичаше да разказва, че е ощетена заради това, че израсла без майка, но тя смяташе, че просто майка е трябвало някога да остане в манастир, където е отишла и искала да се обрече на Бог. Баба ми беше много набожна жена. Нейната майка е имала нещастна любов с едно даскалче на селото, едно македонско село Панчарево. Панчарево, да. Да, и тя избягала от родителите си и отишла в манастир Архангел Михаил и се е помолила на игуменката да я приюти, тъй като е нещастно влюбена, искала просто любовта и вече да бъде само към Бог. Но прадядо ми е бил поп на селото. Поп Атанас. Той е разбрал, игуменката е пратила човек да му каже на поп Атанас и той отишъл с магаренцето си да я прибере, защото е смятал, че тя не е готова, а просто тази любовна мъка по починалото даскалче на селото я е отвело в манастира. А тя в един вързоп е била събрала чеизите си и ги е била занесла на монахините. Тогава попа е предложил да остават като дар на манастира на тези чеизи и си я прибрал с магарето. През това време обаче моя прадядо се е връщал от война, който е кукушанина, и с един ранен войник бавно-бавно се придвижвал с кон и минал покрай македонското село Панчарево. Поспрели да похапнат, поканил ги попа и като видял дядо Никола, да, прадядо ми Никола, хубавата груздена, се влюбил в нея. Обаче такава е съдбата, че 2 години преди това нейната сестра е била отишла в Горна Джумая. Там се е била омъжила. Да. И тъй като Груздена непрестанно плачела, била много тъжна в депресия, и като разбрала, че той и предлага брак и ще я заведе в Горна Джумая, там ще си построи дом, тя е решила заради сестра си да приеме този брак и да отиде с моя прадядо в Горна Джумая. А той е избягал от опожарения град Кукуш. Кукуш, да. Да, много хора има, които са бежанци от Кукуш. Аз ходих да видя и така. Само манастирчето е останало в Кукуш. Всичко е изравнено с земята. А как разбра за тази история? Как стигна до манастира, в който намери тези чизи? Аз много често ме канят да пея в един град, който е много близо до Панчарево. И аз не си давах сметка, че винаги спирам в това манастирче и не си давах сметка, че то всъщност няма друго манастирче, което е наоколо. Да.
Много, той е от 18 век този манастир, много хубав, красив, много хубава атмосфера да вътре има. И пак има една игуменка и две монахини, които винаги ме посрещат много радушно, много. Да. И аз на третия път, като ходих и пишех книгата, се сетих, че всъщност трябва да попитам аз дали има друг манастир. И разбрах, защото не знаех името на манастирчето. Баба не ми го беше споменала. Баба никога не е ходила в това манастирче, защото като са сложили границите, да, тя не е ходила, да. И така попитах монахините, видях и в Чичко Гугъл, че няма друг манастир. И вече следващия път, като отидох, ги попитах дали пазят някакви чаизи, останали от миналия век. И те ми отвориха един съндък в дъното. Това е малко като приказка, като холивудски филм. Но аз разпознах. Но аз разпознах шевици, които има баба ми, и тя ми ги завеща на мен, които са останали от гроздена, които е занесла наново, аз настръхвам, занесла в Горна Джумая. Ти като ги видя, разбрах, че са от вашето семейство. Но най-тъжното е това, че след раждането гроздена умира. И така и моята баба става сирак и после израства с мащеха. И има много тъжно детство, за съжаление, моята баба. И тя си пазеше само две снимки, които от леля си е наследила, по-голямата леля, която се омъжила в Горна Джумая, и тя ми ги подари на мене. Много интересна история. Какво представляваха тези чизи? Това са комплект три пердета с шевици. На бяло хасе, мисля, че се казва. Едни червени рози с едни много красиви такива виещи се листа. И също така няколко каренца и възглавнички за столчета. Много интересно. Много, просто. Да. Сега са в твоя дом, така ли? Те са в моя дом и аз имах щастието на представянето на книгата. Музея беше мой домакин и в музея жените подредиха много красиво един въображаем прозорец с моите пердета и направихме такава обстановката като стара градска къща с подредените чаизи. Взех от баба ми две старинни рендета, които ги направих като свещници. В самите рендета поставих свещи и всъщност това беше интериора. Yeah.
Разбираш, се занимавам с благотворителност, участваш във всички женски дружества в Благоевград. Така. Тази година си жена на годината. Просто колко хубаво. Не спираш с тази обществена дейност. Защо го правиш? Ами, аз не спирам, защото Бог ми е дал толкова много, че не трябва да спирам да благодаря. Това ме прави щастлива и искам колкото възможно повече хора да усмихна срещу мен. Не си давах сметка, това ми го каза един мой приятел от Пловдив, че всъщност е много трудно в един дом за възрастни хора да накараш да се усмихне един човек. А в дома, в който ходя на всеки празник, се усмихват 90 човек. Постоянно им пееш, виждам снимки да, от там. Те са много щастливи, да. Да, вече всички са мои приятели. Влизам и в стаите им, контактуваме, знам имената им, знам болешките им. Изключително съм щастлива. Аз съм благодарна за това, което ми се случва. Винаги си пяла много романтични песни. Може би всички дети са песни за любов. Да. Има ли нещо за друго? Но си с малки изключения. С малки изключения, може би. Всичките си песни са ти за любов. Но ти никога не си натискала много. Не си от тези певици, които на всяка цена правят нещо. Си правиш не твоята съм, музика. Обаче, пак искам да кажа, че много случайно е, или не, това, че аз съм близка приятелка с хората, които ми дават текстовете за песните. Да. Аз изключително пея по стихове. Абсолютно. Два диска имам издадени с големия Георги Савеклиев. Той си отиде от този свят, но той ми завеща толкова много красиви стихове, да, стихове, да, които между другото е посветил на мен и те са свързани с мои изживявания, които съм му разказвала и той ги е претворявал като стихове. Много хубаво. И последната сега ти песен... А сега с Катя, Катя Ерменкова работа. Да. Също с Катя Кирянова съм работила. С Тодор Анастасов. Много. Първата песен, която изпях е на Евтим Евтимов. Да, с Евтим Евтимов сме били на една маса и сме пили вино. Много интересна историята за песента «Да, всичко». Песента, всичко, която Евтим Евтимов посвещава на Петя Йорданова, голяма българска поетеса. Не е точно така. Има изискване към Никола Ваклинов да бъде изпята песента, защото тя се е получила много жива, ритмична песен от млад човек. Да. И след като я е чул в мое изпълнение, много я е харесал. И после е писал песни за следващия фестивал 93-та година, но тогава Петя Йорданова е била много тежко болна. И той тогава е казал на Колю Ваклинов, че иска следващата песен, която аз изпея, да бъде на Петя Йорданова. И се получи много хубава, много красива песен. Тя се казва «При вятъра». При вятъра, да. Тя е една от много красивите ти песни отново. Той после на едни мелнишки вечери на поезията специално ме покани на масата да пием по чаша вино и каза, че ми е благодарен, че е чул тази песен на любимата му жена. Много красиво. Много. Сега правиш, продължаваш да правиш песни отново много красиви, отново много любовни. Мислиш ли за нещо ново, за нов диск? Мислиш ли вече да го направиш не само за теб и за твоите приятели, ами да го направиш вече за цялата страна? Да, мисля и се надявам да ми помогнеш. Това е голямо удоволствие винаги. Да, в момента имам една много красива песен по стихове на Катя Ерменкова, която се казва «Старата любов». Изключително много е красива, красива песен. Аз чух демото, да, много е хубаво. Много. Да. Тя е една от най-красивите, работиш в един такъв шлагерен стил. Да. Никога не си правила типично народни песни. Може би, защото съм закърмена с старата градска песен. В нашето семейство винаги на празниците семейните се събирахме при баба. Тя има трима сина и една дъщеря. И всички, цялото семейство се събирахме. И да кажа друго, че всички са музиканти в нашия род. Така ли? Вуйчовците ми пееха и свираха много хубаво. Братовчедите ми повечето са завършили в Широка Лъка. После са завършили в Пловдив, да, висше образование и са невероятни музиканти. Сега най-интересното около теб е, че се върна отново към началото и отново започна да се занимаваш с деца. Верно е, да. Зареждат ли те много? Това беше и моята идея, че е хубаво, че вече съм готова да се срещна с децата, защото не съм си давала сметка колко отговорно
да работиш с едни чисти души, които попиват всичко. Мисля, че вече достатъчен опит съм натрупала и мога най-отговорно да застана срещу тях и да дам най-доброто от себе си. Пеете, танцувате, рисувате. Такава любов ме наблюдават, с такъв възторг. И се старая да съм изрядна срещу тях и да давам най-доброто от себе си. Това сигурно много те зарежда. Много. Мислиш ли да правиш детски песни? Тази година чествам 20 годишен юбилей, откакто съм направила първите си детски песни. Провокираме Георги Савиклиев, поета, който преди години написа много хубаво стихотворение за едно момиченце, което беше тогава втори клас. И изискването беше аз да направя музиката. Обърнах се към Светослав Лобушки за аранжимента и се получи невероятна песен. Звънче от Пирина се казва тази песен. А пък аз в памет на моята учителка начална направих по едно стихотворение за учителите, много силно стихотворение, една песен, която сега ще представя. Много интересно, много, много е любопитно изобщо твоето развитие. Минаваш през много интересни неща, но никога не се отказваш от търсенето на доброто. Ами аз мисля, че така човек се развива и върви напред. Човек трябва да търси своя път там, където е силен и да бъде внимателен, да се развива, да бъде най-добър. Обичам да срещам с такива хора като тебе, защото те ми дават стимул да продължавам се в тази посока, защото добрината изчезва в днешно време. Аз мисля, но ние го търсим, правиш. Но ние го търсим. Наистина за мен беше удоволствие. Пожелай нещо на твоите фенове, които не спират да гледат твоите песни в интернет, които не спират вече толкова много години. Виждаш, 25 години не спират да те харесват, да пишат за теб. Имаш такива много, много зли фенове, които имам предвид хубавия смисъл. Абсолютно, да, да. Ще пожелая нещо, което слагам като автограф в книгата. Пожелавам ситост на душата. Защото не е важно с какво чак толкова пълним стомасите, нали? Но е важно, когато човек се чувства удовлетворен, когато е щастлив, когато душата му е сита. Много ти благодаря за мен. Беше истинско удоволствие и до скоро виждане. Надяваме се с новите ти песни при мен отново. Благодаря от сърце. Мерси. Това беше всичко от нас за тази седмица, дами и господа. Ще се видим отново следващата седмица в най-красивия свят на българската музика.
ръцете си топлина, право да ми бъдеш само и за пътя светли. Пътя светлина. Тебе срещам, те почаквам, слънце блиска, дъжд вали. Спирам влюбена, те чакам и от обич ме боли. Тебе срещам, те почаквам, слънце блиска, дъжд вали. Чакам и от обич небо.